Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна в студиото на телевизия Видеосад две красиви млади дами, Яница Русева, поп и джаз певица, бизнес дама и музикант, и Гергана Стоянова, певица и участник в последния сезон на Гласът на България. Здравейте и добре дошли! Радвам се, че отделяте от времето си така за нашите зрители, предвид натовареното ежедневие, знаем музикантите, постоянно сте на път, на колела, както се казва. И започвам направо към въпросите. Какво се случва около вас? Нека да започнем с теб, да ни разкажеш какво ново, защо те така няма известно време в градена търновска сцена и какво се случва с школата, която основа ти създаде и от която излязоха доста таланти. Заповядай. Здравей, много се радвам да те видя. Добър вечер и на вашите зрители. Да, отскоро, от октомври месец, възобнових дейността на школата, която бях стартирала преди, може би, 7-8 години, но след това бях преподавател в училище и тя не действаше, но да, от октомври месец, заедно с Гергана, преподаваме там. Аз реших да я поканя като преподавател, човек, на който мога да разчитам, защото тя мисля, че има вече достатъчно опит, достатъчно популярна е, т.е. родителите на нашите деца могат да се доверят и на нея, така както на мен. И най-вече, че освен преподавател и ученик, както бяхме дълги години, ние с нея в момента сме много-много добри приятели и партньори в работата си. И тя ми е абсолютен еквивалент и мога да разчитам изцяло на нея за децата. Та възобновихме школата отново към читалище Надежда, център за вокално-инструментално обучение от до до я, се казва школата. Той е доста и дълго и така интересно име. Защото в началото амбицията ми беше да разпростра, т.е. да работя и с други преподаватели, инструменталисти, и ако някой дете, освен да пее, иска да свира на китара, акордеон или каквото и да е друго, да можем да му дадем тази възможност. Т.е. тя не е само за изпълнители, а и музиканти. Да, така да го наред... Хора, които искат някакъв инструмент да се занимават, да покажат. Точно така. Само че аз правя чистата логистика, т.е. свързвам децата с преподавателите. Оттам нататък те на своя територия биха се обучавали в... Да, т.е. да, само за логистика. Но не е малко да се открих все пак детето или бъдещия талант да се насочи в правилната посока. Да, защото инструментът е нещо много добро, като допълнение за всички певци. Да. А ти, направо така да преминем, а ти ще се занимаваш с преподаването на поп и джаз пеене. Точно така, да. Точно в школата. Да. Това ще бъде твоята роля. Да. Готова си за това, имаш опит, както каза. Разбира се, дори в момента продължавам да трупам опит. Аз самата също ходя на педагог, при едно от най-известните имена в България, доцент Алис Боварян. О, да, чудесно. Значи, правилната посока, да. Така или иначе се движиш и ти. Може ли така малко да ти върна назад за Гласът на България? Какво не достигна да така, се сред победителите, сред големите имена и на върха? Какво не ти достигна? Това, което аз мисля, че не ми достигна, е, че бях най-малката в моя отбор. Аз бях в отбора на Мастър Лечев и там бях най-малкият участник. Хората в моя отбор бяха с много опит, хора, които се занимават с музика от страшно много години. И аз естествено скочих в дълбокото, защото така предпочитам. И реших да се състезавам сред най-добрите, което се оказа доста трудно. Но аз не смятам, че съм загубила нещо, напротив, спечелих много. Спечелих много добри приятели, страхотен експириенс, как да се нарече. Беше едно преживяване, което аз никога няма да забравя. Моята победа беше това, че след изпяването на първата ми песен, аз получих обаждане от екипа на Лили Иванова, аз бях нейна песен, и тя ми изпрати един огромен букет и нейн албум с... Това е сериозно признание. О, да, абсолютно. За мен това е моята победа. Това, че не съм достигнала до по-напред в предаването, няма никакво значение. Тук може би е момент да кажа, че и ти, мисля, че си изпълнявала песен на Лили Иванова и доста добре така ги... Да, си имам... По твой начин, но много красиво и мисля, че се явявала дори с песен.
Явявала съм се, но по-интересното е, че по-напред във времето, когато ставах все по-добър и по-добър артист, направих един проект, един трибют с нейни песни, който беше доста успешен. А самата Гергана много съм е тормозила по конкурси да пеем песни точно на Лили Иванова, защото нейното творчество е изключително благодатно за усъвършенстване на дикция, на вокално майсторство. Изобщо дава много на децата нейната музика, за да стават все по-добри. Тя има доста опит с Лили Иванова. Не случайно, че просто е Лили Иванова, самите песни дават такава възможност за разгръщане на потенциал на точно класна, така, всичко, точно така, е, точно да, така, да, да. А други песни, кои, с кои там се представи? Имах честа и удоволствието на вокалните двубои да пея с един мой адаш, Георги Ярсов. С него изпяхме на Дони и Нети този филм. Това беше страшно предизвикателство за мен. Беше ми супер трудно, понеже аз съм по-насочена към естрадата. Да. Това беше коренно различно, имайки предвид, че Нети е оперна певица. Аз трябваше да си преработя песента по съвсем различен мой си начин. И може би това малко не се хареса също, защото нямаше общо с нейното изпяване. Но аз съм се доволна. Ти вслушва ли се в насоките? Ти даваше ли някаква обратна връзка, когато беше ли да. По телефона онлайн, каквото идея? Нали? Да, постоянно... по телефона, да. Тя постоянно ми пращаше демозаписите, подготовката с музикантите, които са на сцената на Гласа на България. Госпожо, госпожо, между другото, не знам, може би в разговора ще разберете, че тя до ден днешен продължава да ми говори на вие. Можем да обядваме, да вечеряме, да се забавляваме, но е на вие, винаги. Да. Така е, но обращението винаги е в официална форма. То е много сладко, вече е като закачка, но то е неизменно, то е така. Та, госпожо, госпожо, чуйте това, чуйте онова. На мен естествено ми беше много приятно, защото много рядко порасналите артисти някак си... живота и кариерата така ги завъртат, че малко или много преподавателите се позабравят. Не с лошо, не умишлено, но просто така се случва, докато тя е един много уважителен човек, много добре възпитан и не съм изпитала никога липса на уважение и обич от нейна страна, което аз смятам, много... че и това ще ти носи и позитиви от тук на света, защото пътя, който върви човек, не бива да се забравя. Да. Но още мъничко за Гласа на България. Смяташ ли, че това беше трамплин за теб? Или само опит? Трамплин, който да те и по-популярно лице да ти създаде и така връзки, контакти, да. Ако ще, защото те тия формати са и за това. Там да. Музиканти има, както казваш, лечен. Не само той, разбира се. Да, да, да. Ами смятам, че определено е огромен трамплин, съдейки не само по себе си, а и по останалите участници. Много от тях издадоха песни с клипове и точно заради участието им в Гласа имат доста голяма популярност в мрежите YouTube, Spotify и така нататък. Там, където сега е музика. Да, за съжаление, да. Поизлязоха и грамофонните плочи. Да, и плочите. Да. Смятам определено, че беше трамплин и все още, защото тя вълната не е затихнала. Аз получавах много и все още получавам предложения за участия с моята банда, обикаляме в цялата страна. Също така на юбилейния концерт на Петър в зала 1 на НДК аз пях с тях една песен. Така че да, смятам, че определено е трамплин. Трамплин? Да. Каза твоята банда? Да. От колко музиканти се състои тя? Има ли друг певец-певица? Или... Да, има още един певец, един приятел, който е от отборът ми в Гласа също. Да. Значи ти си хванала, така да се каже, да. Вълната и ще продължиш с този, да. Точно това. Със сигурност. Този формат и така нататък. Добре, авторско парче или пък албум, нещо можем да очакваме скоро? Работиш ли да. В такава посока? Много скоро. Дали с бандата, дали самостоятелно? Дали самостоятелно. За сега работя върху две песни и самостоятелно. Самостоятелно? Да. Какви като жанр? Поп? Едната със сигурност ще от тия тежките естради, точно за което говорихме преди малко. Нещо като нали Лили Иванова. Да, точно това, защото песните, аз тази музика искам да изпълнявам. Другото мисля да е по... по-разпознаваемо, по... по-динамично? Да. Горе-долу, да. Музика, джаз, музика. Леко ще загадна, любимата ми изпълнителка е Шаде, нещо в този стил ще е. Чудесно. Ма тя наистина, ти са
Направо към върха се устремя, защото това са и Лили Иванова, и Шаде, са много трудни коалиции. Аз така мисля, така, да, да. Като лайк, така не се разбира човека. Правилно ти е усещането, да. Да, мисля, че е така. Добре, а от теб какво можем да очакваме в близките, така, ако щеш месеци, следващо, ще зарадваш ли твоите почитатели, освен, че в клубната музика се изявяваш почти във всеки град, пътуваш, те канят. Да, ще с удоволствие ще споделя какво се случва около мен. Преди това, ако може да споменем, че школата, децата от школата ще имат концерт, пролетен концерт на 7 март в читалище Надежда от 18 часа. Така че всеки е добре дошъл. Да. Вечерето на 8 март, точно така. Ще има много песни за обич, за любов, за майките, за любовта изобщо. Да, това е надслова на концерта. Около мен какво, да, наистина от... А след този концерт? Започват конкурсите. Те са много съсредоточени пролетно и есенно време. Първият ни е между 2 и 4 март. Да, всъщност той е преди концерта в София. Път към славата се казва. Оттам нататък 15 туалета и много-много други. Ще успеете ли годината в календара на всички така да се явите? Има ли достатъчно възрастовите групи, достатъчно гласове в школата? Да, имаме... Деца ли, как да ги нарека? В момента работим с 12 деца. Възрастовата граница е много голяма, от 6 до 30 години. 30? Да, имаме една много симпатична дама, която си е с друга професия, но се оказа с един много уникален глас, тембър, и с огромно удоволствие работим с нея. Ама тя ще може ли по конкурса да участва? Има, макар и рядко, има такава възрастова категория, 18+. Има. Но да, но е рядко. България също може. Да, не, може, да. Там няма, мисля, да, ограничения. Да. Еми, това е чудесно. А ти нова песен или авторска, или нещо, албум? Мислиш ли, остава ли изобщо време за такова творчество, тъй като знам пътуванията с мен, участията? Този тип творчество не. Аз последните 10 години се бях съсредоточила много в бизнеса. По повод музиката. Повечето от зрителите знаят, че бях собственик на популярен клуб тук в Търново. За съжаление, преустанових тази дейност. В бизнеса, знаете, така. Сантимента остава малко настрани. Понякога се налага нещата да прекъснат. Да, не съм собственик вече на този клуб, но пък имам удоволствието наистина да пътувам много. Нещо, което преди нямах възможност да правя. Тази възможност сега. Да срещам различна публика, различен тип работа, различни музиканти. Имам повече време да мисля за изкуството като такова. Защото, пак казвам, последните 10 години беше много бизнес всичко. Да. Бизнесът се изисква съвсем друга такава даденост. Така е. Не искаш да творя, утре муза, а бизнесът е всеки ден. Така че го приемам като нещо положително. И двете с Гъргана имаме някакъв афинитет към сценичните изкуства, освен пеенето. Имам предвид театър, кино. Работим в тази посока, харесва ни, правим експерименти. Друго, какво правя? Чакаме ли някаква изява по-сериозна, някаква по-голяма сцена в тази област? Мислили сме. С нея сме имали заченки на толкова интересни проекти, но понеже имаме страшно много ангажименти, всяка по-отделно, индивидуално. Това е ясно. И не го казвам просто за да рекламираме себе си колко сме заети, но е факт, че е така. Хубавото е, че съвсем скоро, март месец, ще се появя на търновска сцена, защото мисля, че моята публика го
заслужава. Като изпълнител, да. Защото, да, мисля, че половин година вече не съм била на търновска сцена. Това ще се случи на 15 март в Пиано Бар Селекто. Да, това е един добър клуб, който ми беше конкуренция. Тоест, казвам го с положителна нагласа, т.е. че те успяха също да намерят своето място на пазара. Т.е. аз съм доволна, че ще пея там, т.е. няма да направя компромис с мястото, на което съм. И те и аз ще получим това, което, от което имаме нужда. Аз ще получа публиката си, а те ще получат един добър артист. Защото това пък е техния бизнес, както аз бях преди. А когато ти беше в собственик и съдържател на този пиано бар и клуб, можеш ли да участваш в други? Имаш ли такава възможност? Можех, но... Да, фактора време имаше значение, но по-скоро не беше добре за бизнеса. Тоест хората трябваше да знаят, че могат да видят Яница Русева точно на това място. И само там. Ако искаш да слушаш Яница Русева, слушаш там. Това беше нормалната стратегия. Да, почти всеки пиано бар си има постоянна банда или изпълнител, които са му титуляри и те негласно не ходят на други места, за да си запазят публиката точно там. Да, и вероятно, точно заради теб. Гергана много често, тя ми беше между другото и там човека, който... Тоест, певицата, която когато аз не мога, може съвсем спокойно да имам доверие, тя да свири с моите музиканти. Тоест, тя ме отменеше там много, много сполучливо. Супер. Ето, за партньорството ще продължи и в школата, така, с тези 12 дечица. Дай Боже и повече. Стига да имате възможност с всички да... Ами, да, не е безкрайно. Това си мислихме, че може би имаме място за още 2-3 деца, защото децата имат по два пъти уроци в седмицата. Индивидуални са уроците, за да може да им се обърне достатъчно внимание. Тоест ние правим индивидуални изпълнители, изграждаме. А след това Гергана има опит в... понеже е била дълго време, колко години беше в камбанки? 15 години. Пеещи камбанки, знаеш, това е сериозна... Точно така, да. Точно така, да. Те са изключително добри преподаватели и тя има много добър опит в работата с вокални групи. Това е нещото, което всъщност обогатява тази школа, защото сега си правим експерименти с дуа, триа и тя е много полезна в тази сфера. Има ли сред тези млади хора и деца така, усещате ли, че има талантливи момичета или момчета, които значение, които ще продължат по вашите стъпки. Усеща ли са това по-ранна детска възраст? Може ли да се каже такова нещо? Аз познавам едно момиче, която е ваш възпитаник, Теди. Теодора Стоянова, да. Наш гост, доста награди завоева, доста и талант. И изяви има талантливо момиче, вижда се, това е очевидно. Да. Но усеща ли се така от по-ранна възраст, че детето ще продължи с това? Може да се каже, че в школата има такива таланти. Ами, би ми било интересно да Гери да сподели за това, защото тя като по-млад човек и още в началото, като решихме да го правим това, тя има как да кажа, тази типична за младостта амбиция, всичко да е по конец, всичко да е изпипано. Да, така че, може би, нека тя да сподели. Кажи, има ли талантливи деца, определено които искат има по твоя път, например, казват и искат и има данни да го направят? Да, определено има. В един от най-добрите ни възпитаници за мен лично е Стефан. Стефан има много момче. Да, е голямо. Едно от малкото ни момче. Съкровище. Да. Нашето съкровище, пазим си го. Изключително много ми харесва да работя с него, защото той е по-голям. Той е 11-ти клас. Работата ни е по-лесна. И е момче, и е амбициозно.
момче и има много талант. Има авторска музика, между другото. Също авторска музика. Амбиции болни в някои родители, които така е, за съжаление. Искат наистина, обаче пък няма данни. Виж, в това отношение мисля, че сме сравнително откровенни. Да. Добре, няма толерант. Когато съм започвала школата в началото, съм си правила изключително много педагогически експерименти. Как можеш да вземеш един човек, който... съвсем не чува нищо. Време ще пролечи. Да, въпреки всичко, тези хора, които не могат изобщо да пеят, нямат никакъв слух за музиката, могат да поръстат, но те могат да бъдат конкурентни само сами на себе си. Тоест, другата година да станеш малко по-добър, малко по-добър, но много рядко могат да бъдат конкурентно способни на други изпълнители. Тоест, те стават... Такъв формат, ако се... Не, за там изобщо не можем да говорим. Не, няма как да стане, но ние имаме удоволствието наистина да работим с много талантливи, интересни по-своему деца, както ти казах, в голям диапазон възрастов. И да, от тях Стефан, Теодора Стоянова, Ани Ценова, това са все по-големите деца, които са били в годините много постоянни. Това е нещо много важно, което всеки изпълнител трябва да знае, че единия гол талант не върши работа на никого. Ако не си достатъчно трудолюбив, постоянен, желанието ти, изобщо изкуството трябва да ти е приоритет. И не трябва да е на сила. Да. Трябва да го никога. Желание, никога. Мечта, да, да, кажеш, да, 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 да. Ти мечтаеш ли за това, което ето днес си в музиката и в кариерата и предстоят ти песни, казваш? Да, аз съм сигурна, че ако малкото Гери сега види какво се случва, ще е много гордо със себе си. Аз се бях си казала, че спирам с музиката, защото то е било едно детско увлечение, след като завърших училище. Аз кандидатствах в университет с коренно различна специалност. Започнах моето обучение и нали, спрях да пея, но ми се обадиха от Търновския театър за проект с Орлин Горанов и аз тогава си казах, то просто няма как да избягам. Да. Еми да, защо и... да се крие, да, да се уничтожава този клас? Точно. Човек, като това е нещото, което искам да правя. А ти можеш да се учиш още неща други. Аз много неща уча. Така че вадата е сцената. Да. О, да, да, да. Това ми е приоритета на мен. Ти от кога пееш? Много маничка. От много маничка. Аз съм израснала на село, където читалищната дейност тогава, знаеш, беше много развита. Еми, аз съм на 40 години. Така че... Да, надявам се дълго време да мога да с удоволствие да споделям възрастта си. Та, в тези 40, знаеш, имаше народни танци, хорове, модерни танци, вокални групи. Аз бях водеща във всички дейности на читалището, аз бях там. Това значи, че е било някъде от 4, 5, 6 годишна възраст, нещо такова. Даже бях насочена много към народната музика, понеже баба ми пееше такъв тип. Дори щях да кандидатствам средното образование да завърша в Широка лъка. Но, знаеш, по пътя срещаш различни хора, те те насочват на друго място, за което не съжалявам, разбира се. Така че ние сме типичния пример и двете с Гаргана за тази фраза всички певици използваме от кога пееш, от както се помня. Да. Но то е така, то е така. Гери, даже има и документирани някакви неща. Все пак, както казахте, от малко детето да има тази, да посее тая мечта в себе си. А има ли и талант? Нещата. Точно. Да се случва, да. Особено да. Като срещна по пътя си правилни хора, както казвам. Какво слушат хората? Какво обичат да слушат българите? И към двете въпроса, може би ти с повече участие, така и в годините, какво ти прави впечатление? Може ли след 2 часа през нощта човек да прещрака и да иска нещо сръбско или нещо там, каквито сме познати, виждали и те нататък? Да, да. За съжаление или не, не искам да слагам рамки, дали това е добро или лошо, но е факт. Почти всички лайв клубове, така наречени, дали ще е пиано бар или лайв клуб, приеха тази стратегия след 2 часа, така наречените балкански партита. Почти няма, аз бях много устойчива в това и дума не давах да се казва за
бара, който държах. Бях абсолютно безкомпромисна. Отнасяла съм критики. Абе, хайде, както казваш, ти направи сръбска вечер, гръцка вечер. Това е добре за бизнеса. Говоря за поп-фолка, който нали? Да, така, да, балканското парти, така нареченото. Мисля, че каквото и да прави човек в този бизнес, трябва да е много устойчив в това. Без критика към нищо. Да, ние наистина сме си балкански хора. Няма какво да се крием. Ние с Гергана Стоянова също три пъти в годината, след 3 часа, посещаваме различен тип. Образно казано, казвам Коледа 8 март. Ще сега е на поп-песен, ако някой ти предложи, или пък нещо, нали, така турбо, сериозна работа, или не би се... Не. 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 И тя така. Няма да казвам голяма дума, да не се знае. Но защо, си имам принципи и не мисля да ги нарушавам. Колко певици преминаха в другия жанр, не знам за пари или за какво. Изключително, е изключително, да. Ние дори това си говорихме с нея. Много момичета от конкурсите, да, с които съм се състезавала аз, в момента са в поп-фолк бранша. Да, отиват в това и то с много леко такова решение. Аз... Но не, аз пак казвам, че нека не критикуваме този жанр като нещо, но аз мисля, че тя между другото пее много добре народна музика, аз на времето също пее, но някак си сме по-добри в другия жанр, по-скоро заради това, защото другото го вършим по-добре. Да. И на пазара има достатъчно много певици, които са по-добри от нас в фолклора и в поп-фолка, и нека всеки да си върши това, в което е най-добър. Да, могат да вървят и така ръка за ръка, все пак. Който може да пее, може да пее всичко, реално. Да, със сигурност можем да пеем чалга с Гергана, ако се замисля. Не, ние просто сме много добри артисти, със сигурност ще го докараме. Добре, но тук вече говорим за някакви принципни положения. Да. Добре, какво ви вдъхновява за една хубава песен? Какво може така да ви разтърси от действителността ли било, чувство ли, любов ли, раздяла ли, така да излеете нещо и текста, и музиката да те връхлите. Какво, например, тебе? Да напишеш една хубава песен. Да напиша? Да, не, що не да напишеш? Да, аз съм писала като ученичка добре, текстове. Добре, музиката ли текста, да ни бъдат и двете? Да, по-скоро мога да ти разкажа какво ме вдохновява при изпълнението на песните. Да, може и това. Защото аз не съм автор на песни. За сега. За сега. Сигурно мога. Но мисля, че всеки нека да си върши това, от което разбира. За мен най-голямата емоция, влиянието, може би тази дума е много силна, но това ми идва да кажа, влиянието, въздействието и това, което виждам като реакция в публиката ми. Това ми е, това ме прави, не мога да сравня това усещане с нищо друго. Даже сме си говорили за личния ни живот, когато трябва да сме годни за приятелите си, за семейството си, за партньорите си. Ти когато минеш един такъв концерт или участие, или каквото и да било нещо, което трябва 2-3 часа. Ти толкова много си дал и толкова много си взел, т.е. нито имаш задаване емоция, нито никой друг и нищо друго в живота ти не може да ти даде повече от това, което ти е дала сцената преди 5 минути. Т.е. Така че... Сцената... Те вдъхновява. Да, тя ти взима всичко, но не в този смисъл на вземи, ох, колко е неприятно. Напротив, ти си с удоволствие дал тази емоция, но тя е до там. Ти повече нямаш нито време, нито сила за останалото. Другите са винаги на... им даваш по-маничко. Да. Но е такава граница в личен свят, в личния живот и на сцената, едното да е замествало другото. Има ли такива моменти? Ти имаш детенци и такова вече голям. Да го лишиш от време заради музиката. Да. Има ли такъв момент? Защото, да, ако някой артист каже, че е достатъчно всеотдаен като дете на родителите си или като родител на децата си, в нейния случай приятел или партньор и семейство,
Мисля, че тя ще го потвърди. Дай Боже! Да, тя си има нормални мечти. Сподели сега как искаш да се ожениш, да си имаш деца. Така е, да, да. Да. Няма как без кариерата. Много трудно се съвместява това. Не. Това наистина си ми е приоритет и аз съм много наясно с жертвите, които трябва да направя и начина, по който трябва да си подредя приоритетите, наясно съм с това и съм готова, просто точно заради тази емоция, която ни дава сцената. Това е наистина несравнимо. Така, съм чувал и от други изпълнители, предполагам, да. Но и на нея се случвало, и на мен, имаш моменти, в които казваш, да, спираме. А детето, родителите ми, всичко останало е по-важно. То е така. Но идва един момент, в който да, даваш си почивка, почиваш си за известно време от изкуството и после пак само някой да запали искрата. Кариерата е много хубаво нещо, според мен, но просто понякога ме поставя в такива ситуации, че трябва и въпрос на избор някога. Да. В даден момент, не постоянно сега, като ще правя да. Но аз мисля, че всички ние хората и ти също си в публичното пространство, имаш опит в това, знаеш много добре. Мисля пък, че хората, които имаме дарбата да владеем публиката по някакъв начин, да доставяме удоволствие на толкова широк от хора, мисля, че не е правилно да лишаваме света от това, което Господ или нашите родители са ни дали. Така че нека да сметнем себе си като едни вестители на проводници на изкуството, чрез нас хората да могат да не го приемаме като голямата драма, че точно днес не сме прекарали 12 часа в къщите си и сред близките си. Знаеш, има прекрасни жени, имам, аз познавам такива, които са родени да бъдат майки. И те са родени да бъдат съпруги. И няма нищо лошо. В смисъл, аз съм окей, аз живея добре с това, което съм. И всички около нас са наясно какви сме. И понеже много ни обичат, ни приемат такива какви да сме. Това е положението. Супер готини и толкова и позитивни. Имате ли приятелки в този бизнес? Сериозни, това е качествени приятели в музикантския бизнес, така да кажа. Или певици други. Аз лично. Или има конкуренция, има завист, коя по-красива, тая пък изпяла по-хубава песента. Знам ли какво се случва зад сцената? Да, в нашия бранш жени приятелки е малко трудно, точно заради конкуренцията. Мъже повече. Например, това момче, с което в момента работят, е от Плевен. Точно това, нали, ние на първо място сме приятели, след това сме колеги. Да, това е истинско приятелство, но жени, честно казано, май... Ти имаш ли приятелка, жена, която е от твоя бранш, от поп-сцената, от музикалния бизнес, от това, която наистина си помагате, подкрепяте, споделяте, заедно прекарвате време. Има ли такива? По-скоро моменти? Има... Или колегиално само? Да, по-скоро има колегиалност, има един добър тон. Тук става въпрос за интелигентност, крайна сметка, да поддържаме нормални отношения, но аз съм много близка с моите музиканти, те са с мен от началото на клубната ми кариера тук в Търново, това са много години, над 10, продължаваме, дори Гергана свири с тях, това са моя китарист, пианист и барабанист, тя също от време на време свири с тях, много са ми близки, много, много разчитам, но да, по-скоро, да, мъже. Мъже. Добре. Втори месец измина от тази 2024-та, но няма как да ни питам. Какво искате през тази година да ви се случи? Кажи, Гери, какво искаш, освен тези песни, които си подготвила? Музика. Поета с това момче. Че има ли, няма ли? Ами, може и да има. Може и може да няма. Искам много да пътувам. Искам да съм здрава, семейството ми да е здраво, приятелите ми да са здрави. Да, дай Боже. Искам да има любов, да има приятелство, не искам да има лоши емоции. Просто искам да сме щастливи и здрави. Да. И да има музика, много музика. Добре. Ти какво искаш така за себе си или пък така лично за душата? Какво ти се иска тази година да ти донесе, да бъде с теб постоянно? Аз...
Ти всичко си имаш. Да, да, да. Така, радвам се, че така изглежда всъщност. А всичко, което каза Гери, го искам аз, разбира се. Имам... Моите мечти са били винаги много смели. Никога не искам да си... тя е по-емоционален и романтичен човек от мен. Аз бих си пожелала по-прагматични неща. Бих си пожелала една страхотна кариера на сцена, без да се ограничавам в какъв тип изкуство. Бих си пожелала много повече сцени, бих си пожелала... Още публика? Не ми стига никога. Благодаря. Всичко, което искате да го имате, заслужавате го, имате талант, имате достатъчно хубава визия да бъдете на сцена, така че смятам, че всичко с желание, постоянство, както каза и ти, желание и смели мечти и се постигат. Сигурен съм това и много благодаря, така че отделихте време за нашите зрители. И ние благодарим.